Господин Иванов, тук сте по покана на президента на УЕФА Александър Чеферин. Ще присъствате на откриването тази вечер и на финала на Европейското първенство. С какви очаквания посрещате шампионата, без значение, че България не е тук? Все пак сме част от голямото футболно европейско семейство. С надежда да видим качествен футбол и това, което се наблюдава в първия ден, феновете, които пристигат на Шотландия, смятам, че ще бъде така голяма еуфория и за зрителите. Футболът за пореден път показва какъв феномен е и колко хора се събират на едно място и как всички са обединени върху идеята да направят Европейското първенство така един значим празник за футбола. Германия безспорно е домакин образец, дисциплина образец, организация образец. Гледайки сега и организацията, и всички тези фенове, които приема, и самото провеждане на първенството, което започва, какво може да си откраднем и да поне да опитаме да го воплатим и в нашия футбол, в нашата действителност? Ами, сега много е трудно така да правим сравнение предвид цялата инфраструктура, която има държавата Германия, самите условия, които прислага за футбола, но пък това ни дава един така стимул и поглед напред към бъдещето, за да можем да се опитаме да ги догонваме. Между двете държави не може да става никакво сравнение, но има и положителни неща, които в България трябва прямо да наложим. Най-пак казвам, повтарям се за инфраструктурата, за стадионите, защото това е една от причините феновете да се чувстват доволни, щастливи и да идват на матча като празник. Срещнахте ли се с Александър Чеферин, откакто пристигнахте тук? И освен темата, свързана с Европейското първенство, успяхте ли да дискутирате и други теми, свързани пък с развитието на българския футбол? Вчера вечеряхме заедно. Доста неща, прямо така съм споделил в българската действителност. Имаше и други хора, разбира се, които така казваха и тяхното си мнение за тяхните си държави, за което ние така черпим опит, виждаме някои неща, променяме възгледи, които имаме и се надявам да ги прилагаме в следващите така месеци, години. Кое е най-важното в тази връзка в комуникацията между УЕФА и Българския футболен съюз? Най-важното направление, което има нужда в момента да се натисне на него? Българският футбол има доста неща, които трябва да се направят, но те трябва да стават постепенно, не може да стават изведнъж. Първо хората трябва да почват да приемат промените. Те ще стават постепенно и бавно, защото ако почнеш да налагаш ини промени, които те не са свикнали, става голямо объркване. Така имаме план ние, още когато с моето стъпване, така имахме план как се развиваме. Има идеи, които трябва да направим, а ние говорим прямо за женски футбол, който така имаме голям проблем с него, структурането на първенства на националния отбор, който трябва да се развива прекалено големите така, бюджети, които националния отбор, женския национален отбор примерно се сходва. За доста неща сме говорили, но те не са така тема на разговора сега. За съжаление на всички нас, България не е на пореден европейски футболен форум, но пък виждаме подобрението, което се наблюдава в националния отбор. Като цяло на българина му трябва много малко, за да си върне надеждата. Вашата надежда връща ли се относно класиране на подобен голям форум на българския отбор? И кога може да се случи това? Всички чакаме. Ами да, всички чакаме и всички имаме голямо желание това да се случи. Сега поредните два мача, които бяха с Словения и с Румъния, така показаха някакво ниво национален отбор, който показва, но пък да не забравяме, че това са и контролни мачове. И не трябва така да даваме големи надежди. Смятам, че с работата, която тренерски екип показва и с така футболисти, които не бяха поради ред причини в национален отбор, очаквам на Лигата на нациите да се представим по достоен начин, а това ще бъде един показател, една стъпка напред за световното първенство в Америка, което е, знаете, че имаме и така и добри спомени ние от Америка и се надявам да се класираме. Знаем, че ще е трудно, много трудно ще е. Предвид, че има много неща, прямо, които не са така направени по най-добрия начин, чисто структурно в футболните клубове, многото чужденци, които има. Но пък футболисти, които сега са в национален отбор, показват така надежда, че има шансове за голямо първенство. Вашите прогнози, да кажем, за европейски шампион?
толкова са вече така изравнени силите на всички отбори, че е трудно така човек да прогнозира. Германия е фаворит, домакин на Европейското първенство, Франция, Испания. Сега за мен това са тези фаворити. Един от трите отбора да стигне до финал, ако не и два отбора от тях да са на финал. Но пък за нас е най-важното да виждам примерно така добри мачове, резултатни мачове, защото ако резултатите са примерно така без голови, знаете, че футбол не е толкова интересен. Ние като фенове ще подкрепяме отборите, красивия футбол и атракцията, примерно, които отборите ще ни представят. Благодаря ви. Благодаря аз.